Аз назаем не съм те прегръщал. И назаем не съм те мечтал. Всяка ласка под брой да ми връщаш. Мен ми стига, че нещо съм дал. Може днес да не дойдеш на среща, но след ден, но след два, но след три. Да потрепнем в душата ти нещо и за мен да преминеш гори, над които небето развява обгорено от бури дърво. Може писма да не пращаш, ала да сложиш две думи в едно. То за 200 писма да вълнува и за 200 да има цена. Може веднъж да целуваш, ала тази целувка една до последния дъх да гори. До последния дъх и до гроба. Стига заеми, стига везни. Искам обич за обич. Вие гледахте Обич за обич на Евтим Евтимов. Напишете долу в коментарите кой е следващия автор, който бихте искали да видите. Приятна седмица!